И здравейте, Бог си YouTube. Няма да казвам кой съм. Всъщност ще кажа. Извинете, че аз съм вечер. Казвам се Кристина Баталеева. Това е YouTube страница. Искаме името. Ниското. Днес играем Майнкрафт, където ще добра малко, ще повторя малко думите, защото хрумцам и да не спира. Става да кажем по-общо, да не спира. Сега не съм в Майнкрафт, защото малко рано почнах. Питах брат си, дали иска да участва и той нищо не ми говори. Айде си, честай! Хора, махме на дело, когато да череп. Как? Пустите. Един момент, само като Майнкрафт се включи. Тук съм хора, което даже това се включи. Майнкрафт. Днес да гледам мини-игри. Само да влеза. Малко е сервера. Само да дам през айтеми. Супер. What? Какво съм ли? Уф, чакайте само малко. What? Oh my god. Трябва пак да влеза. За да става по-бързо. Ето те. Супер, тук съм. Лаги. Чакайте хора. Казвам му. Айде. Уф. Само да видя. Добре, да видим. О май гад. Тука ли? Бъде тук. Бъде тук. Чакайте ме. Откъде ти му същото име? Дам. Да, има същото име. Ако някой от вас знаете какво, чакайте да отидем да стъпи на това. Просто малко влиза. Трябва да ходя тук, но няма да отидам. Не знам колко ще го направя, но къде съм всъщност? Няма да бъде и час. Да бъде време. Има някой супер. Каме лаги. Трябва да ям. Слушам. Так, лаги. Хора. Не знам, но ще бъда по-малко. След много лаги. Хора, надявам се, че бъде да